Здравейте, приятели! Днес се намираме на брега на Лаго Маджоре. Място, което омагьосва с красота, омагьосва с природа, омагьосва с емоциите, които ни подарява. И както знаете, водата е този елемент от природата, който съответства най-много на нашите емоции, на нашият вътрешен глас. Това, което виждате, е вътре във всеки от нас. Езерото. Езерото, където се съдържат всички знания и всички потенциали, които носим. Да, и те са под нивото на нашето подсъзнание. Там, където е нашата интуиция. И когато ние сме спокойни, когато ние сме в мир със себе си и слушаме вътрешния глас, тогава ние получаваме своите отговори, които днес аз дойдох да потърся на брега на Лаго Маджоре. Оставам с вас, когато искате да зададете своите въпроси.